Пение продолжает представительница Болгарии Мария Бачварова. Прозвучит песня под названием «Стремление». Композитор Найден Андреев, автор текста Петя Юрданова. Мария Бачварова, Болгария. Не ме покривай с покрив у дома си, не ме засищай в 4 стени, защото има мъдрост стара, че песента в клетка не звъни. Дори да бъде в клетка позлатена, свободна само над свят да лети. Не ме кори за нощите ми будни, че тясно ми е в мекото легло, че съм, когато в клепките ти легне, аз литвам с мое мъничко крило. При хората с далечни задни друми изпирам радостта до всеки праг и пращам много, много нежни думи след всеки заминаващ влак. Земята топла с две ръце огръщам, очи потапям ярките звезди и цялата се устремява към неизбродните висоти. Не ме съди за моето безпокойство, за жаждата напред да се стремя. Кръвта си нося непокорно, прелян от мен, от моята земя. Мария Бачварова, Болгария. Спасибо. Спасибо вам. Мария, подходите к нам, нам есть что о вас интересное рассказать.